Нови правила за пътуване в Европа. Кои вакцинационни сертификати стават невалидни от 1 февруари? И ще важат ли у нас? Кои вакцинирани ще имат евросертификат само след бустерна доза? Започваме. Австралия реши окончателно. Джокович се връща в Сърбия и няма да играе на Австралиан Оупън. Реакциите в Сърбия. Спорт или политика? Защо темата поляризира света? Как да разпознаем Омикрон и кога и как да се тестваме? Само пред БНТ говори лекарката от ЮАР, която откри варианта Омикрон. Защо коронавирусът става по-лек? Не е в интерес на вируса да убие всички ние, защото така и той няма да оцелее. Серия от земетресения в Гърция, Румъния и в Перник. Не виждам нищо така опасно, нищо, което да подсказва за нещо лошо в сеизмично отношение, което би могло да се случи. Кой е най-ефективният начин за изгаряне на отпадъци у нас? Гледайте в след новините. Това е посветил нас. Аз съм Спас Кьосев. Развръзка по казус, който целият свят следи. Окончателно Новак Джокович няма да участва в Австралиан Оупън и ще бъде депортиран от Австралия. Най-добрият тенисист в света в момента пътува към Дубай, а оттам към Сърбия, след като тази сутрин загуби обжалването на анулирането на визата му. Така приключва 10-дневна сага, изпълнена с скандали, обрати, политически игри и съдебни процеси. Решението отдалечи Джокович и от мечтата му за рекордна 21-та титла от турнир от големия шлем. Съкрушеният Новак Джокович и екипът му на летището в Мелбърн. Сръбската суперзвезда на тениса запази мълчание пред журналистите на терминала. Желанието му да участва в Australian Open и да спечели рекордна 21-та титла от големия шлем няма да се сбъдне. Оказа се, че да си най-добрият тенисист в света не ти дава право да влезеш в страна, която не допуска на своя територия невакцинирани. И така. Само ден преди да започне откритото първенство, Новак Джокович напусна Австралия. След продължил над 10 часа процес, съдът потвърди решението на министъра по имиграцията за анулиране на визата на тенисиста. Минути след като стана ясно, че ще бъде депортиран, Джокович разпространи позиция до медиите, в която написа, че ще му трябва известно време да се възстанови и да си почине, преди да прави допълнителни изявления по темата. Изключително разочарован съм от решението на съда да отхвърли молбата ми за обжалване на анулирането на визата ми, което означава и че не мога да остана в Австралия и да участвам в откритото първенство. Неудобно ми е, че през изминалите седмици вниманието беше насочено към мен и се надявам, че сега всички ще се фокусираме върху играта и турнира, които обичам. Пожелавам успех на играчите! Австралийският премиер Скот Морисън приветства съдебното решение и заяви, че той е в интерес на обществения ред и здраве на австралийците. Жителите на Мелбърн, които от началото на пандемията живеят в условия на строги ограничения срещу COVID и днес остават разделени по темата. Прекалено много хора нямаха възможност дори да пътуват вътре в страната заради COVID мерките. Нямаше да е честно той да може да влезе. Съда взе правилното решение. Беше дошъл да играе тенис. Бяха му казали, че ще направят изключение и му бяха позволили да дойде. Това и трябваше да прави, да играе. Сагата с Джокович започна на 5 януари, когато часове след като самия той качи снимка от летището и обяви, че заминава за Австралия, за да спечели откритото първенство, беше задържан на летището в Мелбърн. Причината – невалидна виза и липса на сертификат за ваксина. Най-добрият тенисист в света прекара няколко дни в център за настаняване на мигранти, след което му беше позволено да тренира и дори влезе в схемата за първия кръг от турнира, където се очакваше да се изправи срещу друг сърбин. Ден по-късно австралийските власти повторно анулираха визата му. Когато тази сутрин и последната надежда на екипа на Джокович да спечелят съдебната битка се изпари, съдбата се усмихна на големите му конкуренти – Рафаел Надал и Даниил Медведев, които ще се борят за трофея. А на мястото на Ноле в Australian Open ще участва 150-ят световната ранглиста – Салваторе Карузо. Как Сърбия прие решението на австралийския съд, специалният ни пратеник в Белград, Айше Сали, стана свидетел и на първите реакции. Здравей!
Добър вечер, Спасе. Ние се намираме на брега на река Сава. Зад мен е кула Белград, която след завършването си ще стане най-високата сграда в сръбската столица. В момента тук е тъмно, но точно след час на нея ще бъде изписано нолет и си гордостта на Сърбия на фона на националния флаг. Сърбия се приготвя за да посрещне тенисиста Новак Джокович като национален герой, като очакването е той да кацне утре на обяд от Дубай, за където стана ясно, че вече пътува. Днес в ресторанта, който той е създал, се срещнахме с неговия баща, но той не желаеше да разговаря с медии. Единственото, което ни помоли, е да се позоваваме на съобщението, което вече е изпратил до медиите, в което се казва, че семейството е разочаровано от решението на Австралийския съд и че тук не става само дума за спорт, а и за политика и че са се надявали, че въпреки отношението към Новак Джокович, спортът ще победи. Сега те се надяват Новак Джокович да си почине и да си върне вярата в честната игра, вяра, която през последните дни му е липсвала. Днес успяхме да разговаряме и с хора тук в Сърбия, които показаха и една своя национална черта, когато ситуацията не е в тяхна полза да не коментират. Не бяха толкова словоохотливи, примерно, колкото вчера. Ето какво казаха пред нашата камера. Играя тенис от 25 години. Познавам Новак Джокович. За мен той е най-добрият играч на света. То се знае и много добър човек. Трябваше да играе на Australian Open и да се завърне с 21-та титла и победа и да покаже, че е най-добрият в света. Той все пак е отишъл да играе там, а не да се занимава с политика или да го нарочат за черна овца. Тук си говорим, че ни е криво за начина, по който се отнесоха с Новак Джокович. Кенгурото удря и побеждава, така както го прави и Новак. Всеки има право да реши дали да се вакцинира или не. Свободата няма цена. Причината да се отнесат така с Новак е политическа. Още тази сутрин президентът Александър Вучич също коментира темата. Той каза, че се е чул с тенисиста и че го очаква на родна земя. Това, което Вучич каза също така, е, че през март месец тенисистите от Австралия, които ще бъдат посрещнати тук, ще бъдат посрещнати добре и няма да им бъдат създавани трудности, за да могат да видят австралийските власти как се постъпва. Според него случилото с Новак Джокович е символ на политическа хайка, в която убеждението и това, което твърдят всички, е, че правилата важат за всички, начело с австралийския премиер. Чуйте го. Онези, които смятат, че отстояват принципи, само показаха, че нямат принципи. Те малтретираха най-добрия тенисист в света 10-11 дни, за да му връчат решение, за което се знаеше от първия ден. Ако те веднага бяха казали, че невакцинирани не могат да влизат в Австралия, той нямаше да пристигне. А така той направи всичко, което трябваше, а след това започна малтретиране в невиждан мащаб. Буквално лов на вещици. Те мислят, че са унижили Джокович с това 10-дневно малтретиране, но унижиха себе си, а Джокович може да се върне в страната си с високо вдигната глава. А по отношение на вакцинирането, данните в Сърбия стоят последния начин. 47% от населението е вакцинирано, а 25% са си поставили бустерна доза. Това, което ние забелязахме, е, че тук мерките не са чак толкова затегнати и можем да видим хора и без маски, и без притеснение от това, което се случва с вируса, който притеснява целия свят. Айше Сали от Белград, доколкото виждаме, Сърбия намери още един повод в цялата тази история да се гордее с Джокович. Сега обаче ще поговорим за това, защо този казус е сред водещите теми на света вече седмица. Наистина става въпрос за световния номер едно в тениса, но ако махнем този факт от уравнението, става въпрос просто за един спортист, който не е изпълнил условията за участие в един турнир, условия, за които предварително е знаел и които важат за всички, които искат да участват. Случаят сблъска Сърбия и Австралия, но и така наречените ваксери и антиваксери, изказаха се премиери, съдии, медици. Защо този път спортът се превърна в тежка политика? Дженан Дорал е при нас, за да потърсим обяснение. Здравей! Добър вечер! От ден първи стана ясно, че казусът Джокович напусна пределите на спорта и се пренесе в света на политиката. И че губещ винаги ще има. Независимо дали това са любителите на тениса и техния идол или австралийските политици.
Скот Морисън и австралийското правителство нямаха печеливш ход. Твърда позиция относно спазването на мерките в страната, включително недопускане на неваксинирани в Австралия, носи дивиденти пред гражданите, които вече две години спазват изключително строги мерки. А в месеци преди изборите би било пагубно за управляващите да се отръкат от собствените си правила. Точно това беше и рефренът на премиера Морисън. Правилата са си правила и те важат за всички, дори за суперзвездите на тениса. Партията на Морисън води пред опозицията с малка преднина, но одобрението за него е най-ниското от началото на пандемията през 2020 година. Целта му е да покаже на австралийците, че държи COVID-кризата под контрол. Аргумент в полза на депортирането на Джокович беше да не се разпалват антиваксърските настроения в страната. А от екипа на тенисиста отговориха, че точно така настройва срещу себе си противниците на ваксините, а също и милионите фенове на Ноле. Много повече политика и по-малко спорт стоят зад реакциите на сръбските лидери. Казусът Джокович сблъска позициите на президента Александър Вучич и премиера Ана Барнабич, която открито критикува нежеланието на тенисиста да се ваксинира. Тя не спести и критиките си за негово интервю, дадено по времето, когато вече е бил заразен. Вучич също е за популяризирането на ваксините в страната, но пък все по-често срещу него има многохилядни протести. На този фон той избра да застане плътно зад любимеца на Сърбия. И така, поне за сега, да бъде известен като президента, който нито за миг не изостави Новак Джокович в най-голямата криза в кариерата му. Съдът днес обяви единствено, че решението е възоснова на заповедта на министъра на имиграцията. Но точните мотиви ще научим през следващите дни. Ехото от казуса Джокович още дълго ще отеква. А какъв ще е ефектът върху изборите в Австралия, предстои да разберем. Благодаря, Джанан Дорал, за политическия аспект на казуса Джокович. След две седмици, от 1 февруари, в Европейския съюз влизат в сила нови правила за валидността на COVID-сертификатите за вакцинация. Тези, които са по-стари от 9 месеца и са без бустерна доза, няма да могат да се използват за пътуване в рамките на съюза. Европейската комисия промени правилата в края на миналата година заради големите различия в срока на валидност на вакцинационните сертификати в отделните държави. На пряката ни линия сега е кореспондентът ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Деси, здравей! Какво означава това на практика? Как ще пътуват хората, които нямат поставена бустерна доза след 1 февруари? Добър вечер и от Брюксел. Тези, които нямат поставена бустерна доза след 1 февруари, ще пътуват както и до сега, като използват другите форми на COVID-сертификата, т.е. PCR-тестове или доказателство за възстановяване след COVID. Както и ти спомена, новите правила бяха приети, защото всички държави настояваха да има уеднаквяване на срока на валидност на вакцинационните сертификати. На практика това означава, че ако сте вакцинирани преди повече от 9 месеца и нямате поставена бустерна зона, след 1 февруари трябва да се съобразявате, влизайки в друга държава, и да сте сигурни, че имате валиден PCR тест или друг сертификат за възстановяване. А също така не забравяйте да проверявате и правилата в отделните държави, защото те продължават да са различни и това ще продължава да бъде така. Така че нови правила от 1 февруари, всички трябва да бъдем по-внимателни, защото на нашите вакцинационни сертификати няма да бъде отбелязано, че те са изтекли. Това ще стане ясно само при проверка. Вижте още. 9-месечният срок на валидност на сертификатите, издадени след първичната вакцинация, ще даде сигурност при планирането на пътувания в рамките на Евросъюза, смятат от Еврокомисията. Освен това ще насърчи хората да поставят бустерни дози. За сега сертификатите, издадени след поставянето на третата доза, няма да имат срок на валидност, защото все още няма научни доказателства колко дълго трае защитата след бустерна вакцинация. Отделните страни ще могат, както и до сега, сами да определят каква ще бъде валидността на COVID-сертификатите, когато те се използват за вътрешни цели, като достъп до ресторанти, музеи или други публични места. Но Брюксел призовава страните, когато въвеждат вътрешни правила, да се съобразяват с новата валидност на сертификата за вакцинация, за да не се стига до хаос. Продължаваме да следваме отблизо мерките, които държавите членки предприемат и ги призоваваме към координирани действия. COVID-сертификатът е доказал, че функционира добре в целия Европейски съюз. Използва се и е доказал, че действа в цяла Европа.
във всичките си форми. Сертификат за вакцинация, за тест и за възстановяване след боледуване. Когато имаме повече информация за новия вариант, ще координираме по-добре и мерките на страните по отношение на него. Както и до сега, срокът на валидност на сертификатите след вакцинация няма да бъде отбелязван в документите. Вместо това от 1 февруари ще бъдат адаптирани всички мобилни приложения, използвани за проверка на цифровите сертификати. Ако датата на вакцинация е по-ранна от 9 месеца или 270 дни, в мобилното приложение, използвано за проверка, ще се посочва, че сертификатът е изтекал. У нас хората с бустерна доза вече са почти 500 000. За тях няма да има промяна в правилата за пътуване в Европейския съюз след 1 февруари. И едно важно уточнение. Зеленият сертификат за вакцинация на територията на България е с неограничен срок. Към този момент у нас са поставени 4 милиона и 3300 дози от ваксините срещу COVID-19. А Австрия подготвя задължителна вакцинация и солени глоби, ако откажеш или обжалваш в съда. Днес правителството обяви, че кампанията започва от 1 февруари и ще важи за жители над 18 годишна възраст, на фона на редовни съботни протести срещу вакцинирането. Неимунизираните ще имат възможност да го направят до средата на март. След това ще им бъде напомнено. Накрая ще получат покана с час за вакциниране. Онези, които не го спазят, подлежат на глоби. По 600 евро на 3 месечие. Глобите могат да стигнат и до 3600 евро, ако решиш да обжалваш в съда. Парламентът ще гласува предложението на правителството идната седмица. До момента 74% от австрийците са напълно вакцинирани. И сега, ексклузивно пред БНТ говори откривателя на Омикрон, доктор Анджелик Куци. Тя е лекар в Южна Африка и през ноември установява симптоми на новия вариант при 30-годишен мъж. Каква е карантината на заразата в момента в Южна Африка и какво можем да научим от опита на страната в борбата и с Омикрон? Вижте част от разказа на доктор Куци. В предаването говори сега. Почти 2 месеца след първия случай на Омикрон в Южна Африка, вълната там вече отстъпва. През ноември мъж на около 30 години с грипоподобни симптоми и силно главоболие посещава кабинета на доктор Анджелик Куци. По нейна препоръка си прави PCR-тест. Оказва се с положителна проба, но резултатът не съответства на Делта варианта. Просто си върших работата. Бидейки практикуващ лекар толкова дълго и участвайки в редица комисии, знаех какво се случва и изведнъж виждаш нещо различно. Твой дълг е да споделиш веднага. Най-големият проблем беше неизвестността, че не знаеш какво ще се случи. Относно типичните симптоми на Омикрон, хората споделят, че като си легнат, през нощта им е горещо и студено, будят се с главоболие, болки в гърба или болка в гърдите, чувстват се много уморени, изтощени, може леко да ги драска гърлото, да имат лека кашлица. Наблюденията на доктор Куци са, че пациенти в интензивните отделения стават по-често невакцинираните. Много от пациентите карат леко болестта. Дали едно заболяване протича леко, може да се каже по това дали пациентите се лекуват вкъщи или имат нужда от терапия с кислород, а те нямат. Много важно е хората да знаят кога да си направят тест. Ако вчера сте били добре и тази сутрин се събуждате с подобни симптоми, не се тествайте веднага. Изчакайте поне 24 часа и в този период се самоизолирайте. На следващия ден направете бърз тест. Ако той е отрицателен, изчакайте 3 дни и повторете. Но ако е положителен, значи е положителен. Ако се събудите с подобни симптоми, които продължават 5-6 дни и не се чувствате добре след толкова дни, не трябва да правите повече бърз тест. Вече трябва да направите PCR, защото бързият може да е фалшиво отрицателен. Лекарката предупреждава, че случаите на Омикрон се удвояват много бързо. Най-важното е да не се плашите, да приемете, че ще имате висок процент заразени. Не е в интерес на вируса да убие всички ние, защото така и той няма да оцелее. Вирусът винаги ще намери начин да оцелее, така че ще опита да избегне имунитета ни. Доктор Куци прогнозира, че вирусът може да стане ендемичен с по-леки симптоми. Политика.
В понеделник се свиква междукоалиционен съвет по темата за антикорупционната комисия. Стана ясно днес от изказване на премиера Кирил Петков. Това е един от първите закони, които ще влезе за обсъждане в пленарната зала. В предаването на Българското национално радио неделя 150 премиерът Кирил Петков обясни, че в плана за възстановяване ще се заложи механизъм главният прокурор да може да бъде разследван. Премиерът увери, че близо 1,5 милиарда лева, това е на тема икономика, ще се използват за помощта на бизнесите и на ЕРП-тата. Като пропаганда, така премиерът Кирил Петков определи твърденията, че като падне мораториума, цените ще скочат до небето. В денят започва с Георги Любенов и Ивайло Мирчев от Демократична България, пък обвърза енергийната криза с работата на прокуратурата. Пакет от близо 1,5 милиарда ще влезе в помощ на бизнесите и в помощ на ЕРП-тата, така че всъщност да няма дисбалансите. Ние нямаше да бъдем в тази енергийна криза в момента, ако не бяхме в състояние прокуратурата и съдебната система да не си вършат работата в енергийния сектор, който без да, да звучи особено силно, но той е овладян от едни олигархични мафиотски структури. И там няма пускане. Петков коментира и поисканата оставка на главния прокурор от управляващата коалиция. Това, което се случи в петък, аз мисля, че ясно показва, че вятъра на промяната е вече тук. Това, че управляващата коалиция направи тази декларация от парламентарната трибуна, е ясна заявка, че ние всички осъзнаваме, че прокуратурата не си е свършила добре работата и господин Гешев вече няма доверието на парламентарната група. С други думи, както и мисля, че има по-голямата част на обществото. Ако прокуратурата си вършеше работата, щяхме да имаме като в Румъния две правителства в затвора. Кирил Петков смята, че ДАНС си е свършила много добре работата с отнемането на допуск до класифицирана информация на шефа на КПКОНПИ Сотир Цацаров. Един от първите закони, който ще влезе за обсъждане, е именно за КПКОНПИ, а в плана за възстановяване ще се заложи. Да няма човек, който да бъде, само Господ да бъде над него, ще се предложи механизъм, който дори самия главен прокурор при провинения да може да бъде разследван. В момента, в който ние вкараме този пакет, срещу господин Гешев има вече доста сигнали. Кирил Петков заяви, че е препотвърдил българската позиция за Република Северна Македония. Ние надграждаме с много по-конструктивен диалог на база на реални действия. Когато вече има този тон на добросъседство и така конструктивен подход, тогава компромисите са много по-възможни и от тяхна страна. Историческата работна група трябва да влезе в интензивна работа, смята още Петков. Серия от трусове бяха усетени в България в рамките на около 12 часа. Няма материални щети, няма и пострадали. Земетресенията не са свързани помежду си и с различен епицентър. Малко преди 14 часа земетресение беше усетено в почти цяла Южна България и София. Хора, живеещи по високите етажи на сградите в Благоевград, разказват, че трусът е бил силен. Започнаха да се клатат кололеите, вратите. Страшничко си беше. Как си седях на дивана, ме разлюля и това нищо повече. Епицентърът е бил в северната част на Егейско море и южно от полуостров Атон. По данни на БАН, трусът е бил с магнитуд 5,5 по Рихтер и дълбочина близо 10 км. Тази нощ жителите на Перник и района бяха стреснати от земетресение със сила от 3 по Рихтер. Епицентърът му е бил на 2 км северо-западно от града. Епицентъра от днешното земетресение в Гърция. Това са сутрешните земетресения в Перник. Това са земетресенията преди 10 на дена. Пресилено ще бъде да говорим за връзка между, особено между Софийското и Пернишкото и Егейското. В принцип би трябвало да се очакват затихващи земетресения. И то е една дълга серия, която постепенно нараства, намалява по сила и се разрежда във времето. В района на Вранча днес след обед около 16 часа е регистриран трус с магнитуд 4,2. Той не е усетен у нас. Според сеизмолозите, място за паника няма. Не виждам нищо така опасно, нищо, което да подсказва за нещо лошо в сеизмично отношение, което би могло да се случи. Според учените не може да се говори за връзка между земетресенията.
Все повече хотелиери в страната слагат край на дейността си, затварят и обявяват обектите си за продан. Сред основните причини да приключат бизнеса си от бранша посочват COVID-кризата и непосилните разходи, сред тях и високите сметки за ток. Има ли кой да купи празните хотели? Вижте. През 2021 година близо 80% от местата в хотелите в Пловдив не са били използвани. И за да не трупат нови загуби, много от хотелиерите затвориха бизнеса си. Така само за година 28 места за настаняване в Пловдив са обявени за продажба. Повечето от тях са в централната градска част. Тенденцията е да се увеличават броя на хотелите, които се продават за сметка на тези, които ще бъдат евентуално закупени, защото един хотел е една огромна инвестиция. Виждате последните месеци какво става галопиране на електроенергията и на природния газ. Над 300% вече расте, което обрича много хора на фалит. Ситуацията започва да ескалира. Положението е действително катастрофално. Повечето хотели се продават чрез агенции за недвижими имоти. Според брокерите, интересът към тях е минимален и това принуждава собствениците да свалят цените. В обявите за продажби откриваме и този хотел в самия център на Пловдив, чийто собственик беше Кирил Рашков или по-известен като Цар Киро. Дълги години семейството му ползваше сградата като свой дом, сега тя се продава с част от обзавеждането. В София се предлагат близо 50 хотела. В района на Варна други 40 обекта също търсят нови собственици. Въпреки че в морската столица рядко се стига до реални сделки, интерес към хотелите там има, най-вече заради доброто им местоположение. Около вилните зони на Варна или в, да кажем, Златни пясъци и периферията. Има интерес от клиенти, които от вътрешността на страната идват към Варна, за да инвестират или все още са търсят информацията, за да направят крачката си, така че ръста на тези запитвания е наистина огромен. Заради кризата в хотелиерския бранш, част от инвеститорите не крият, че ако закупят имота, биха сменили неговото предназначение. Така някои от хотелите могат да се превърнат в хосписи или луксозни жилищни сгради. Борисовата градина в София тъне в разрух. За намерени повече от десетилетия спортни обекти, неработещи заведения, неясни собствености. Дали новия устройствен план на Борисовата градина ще реши тези проблеми, натрупани с години? Карина Караниотова следи развитието по темата. Добър вечер! То всъщност от новия подробен устройствен план на Борисовата градина, изработен от архитект Ковачев, почти нищо не остана. Климатичното училище, Зеления музей на София, амфитеатъра тук на мястото на стадион Юнак, преместването на конната база при гара Пионер, това са само част от предложенията, които вече отпаднаха. Иначе стадион Българска армия ще бъде изцяло ремонтиран, а тук под вече бившата автокъща ще има подземен паркинг. Кмета на район Средец вече е издал преписка за премахването на металните конструкции и следва и премахването на цялата автокъща. А 12 декара в капалнята Мария Луиза пък се оказаха неправомерно заградени. Планът за Борисовата градина все още не е влязал в сила, защото се изчакват становищата, след което има окончателно обсъждане през февруари. От районната администрация Средец обаче вече успяха да премахнат някои незаконни атракциони на територията на Борисовата градина. Вижте. Оказа се, че батутите, количките с педали под наем, стрелбището и няколко павилиончета за пуканки са напълно незаконни. Вече площадчето до детската площадка Слънчето е напълно разчистено. Ние просто решихме, казахме, че ние ще поемем тази част, ще организираме всичко и после ще си искаме парите, защото бюджет за това не е предвиден. Капалнята Мария Луиза е неизползваема за гражданите повече от десетилетие, а собствениците са заградили неправомерно 12 декара. Вече имаме абсолютно всичко, като общината е законен собственик, напълно потвърдено. И сега вече можем законно да пристъпим към отделянето на тия 12 декара от Мария Луиза и приобщаването им към парк. Иначе възстановяването на капалнята Мария Луиза става все по-скъп проект.
Петте басейна бавно се разпадат. Собствеността е на дружеството Парк Мария Луиза АД, в което почти 42% дял държи Софийски имоти, а останалите 58 са разделени между две фирми. Затова и общинската фирма няма никакъв контрол над дружеството. 9 години баща ми ме доведе на плаж, 49-та година. За първи път видях водна топка си играеше тук в басейна. Това трябва да се вземе, да се върне на общината. Това е място, което принадлежи на софианци. Трябва да се рекултивира, трябва да се махне тази грозотия, да се възстанови в стария му вид. Незаконни в парка се оказаха и битовия ресторант близо до улица Драган Цанков, както и автокъщата срещу радиото. Те ще бъдат премахнати. При всички положения там няма никакво законово основание да има автокъща. След като бъдат премахнати вече тези обекти, мисля, че няма да има дори и някаква частица от основание за настояване на ползвателя да продължи да бъде там. В близост е и бившото емблематично заведение Лодките. От години някой се е подслонил там, но планът предвижда мястото да се възстанови. Според новия план на острова в езерото Ариана ще бъде възстановена и бирарията в стил австро-германски барок. В момента от трите заведения около езерото работи само едно, което е частна собственост. Останалите чакат нов конкурс за наемане на помещенията. Стадион Юнак също трябва да бъде възстановен в стария си облик. Всички намеси и реконструкции на стадионите в парка могат да се осъществяват само в рамките на сегашните параметри. България може да изгуби финансирането за инсталации за изгаряне на отпадъците и да трябва да връща пари. Това обяви пред БНТ министърът на околната среда и водите Борислав Сандов. Междувременно се появи идея инсталацията да бъде преместена в Маришкия басейн. Доколко това е възможно, в студиото Гергана Гайдарова, която подготвила и материал по темата за след новините след малко. Здравей! Здравейте! Инсинераторът за горене на отпадъци на столичната община трябва да е готов до 2023 година. Изборът на изпълнител обаче все още се обжалва в съда. А неизпълнението на проекта може да ни коства не само над 70 милиона евро европейско финансиране, но и да трябва да връщаме още 150 милиона отпуснати от Европа до сега. Решение на проблема ли е идеята правителството да премести инсинератора в Маришкия басейн? Гледайте след минути в След новините. Благодаря ти. Продължаваме по темата само след секунди. Ефира ни. Приятна вечер.